кратка пауза, обещахме кратка пауза. Днес сме много кратко. Много сме бързи. Браво на нас. Така, ами да започнем. Трендамер. Защо този герой реши да използваш и какво ще им покажеш всъщност днес? Защо реши да използвам Трендамер? Пределно ясно съм, че повечето от вас иска да ви е тривен. Освен това, повечето от вас, които ми следят стрима, ви е писнал Ривен. Взимайки тези две неща предвид и като добавим това, че всъщност това ще ми е първата игра лично на мене в новия патч, не съм сигурен, че това, което ще направя с Ривен, ще бъде много за пред хора. Да предпочитам да си запазя първата игра с Ривен само за пред мен. Най-вероятно няма и не мога стрим да я, макар че там може и да я пусна, за да се смеете. Но тук, между другото, това не е чак толкова лошо. В смисъл, окей, от една страна звучи много непрофесионално, от друга страна е точно обратното. Много от вас, повечето хора от вас, които ми пишат във Facebook, не искат да разберат как да правят Diamond 1 каунтърпикове и аутплеове. Повечето от вас, които ми пишат във Facebook, са хора с няколко стотин игри, зациклили в високия брос или високия силвър и ги се интересуват, освен с плащане, как по друг начин могат да вземат тази рамка, този скин, как да влязат в горна дивизия. Но в случая този акаунт е точно това. Този акаунт е Gold 5 и реално погледнато ще играя на един нов патч и ще се опитам, доколкото позволяват способностите ми, да ви покажа как да износите игра на този рейтинг, как да не бъдете токсични към отбора си, като това ще бъде малко do as I say, not as I do, тъй като повечето от вас знаят, че аз всъщност съм доста токсичен. В лига. Само в лига. Единствено в лига, защото ме натоварва играта. Принципно съм много слънчи и социален човек, но в лига съм наистина много токсичен. Това е нещо, което не трябва да правите. И ще ви давам някои така поинтери, някои точки, някои неща, които да следвате, за да успявате да износите сами игрите пълни с тролове, фидери, нубове, афаката, поляци, руснаци, каквото още ви пречи да се качите нагоре. Така че от една страна е хубаво, че ще съм малко неподготвен, за да може реално погледнато, не по навики с затворени очи да правя това, което винаги правя, да съм по-близо до вас, да се сблъскам с тези проблеми. И тъй като Ривен не е герой, който си играе от неподготвени хора, Триндамир е един много добър пример за герой, който е едновременно сравнително лесен за игра. Пика му е rewarding, смисъл хем е лесен, хем този герой може сам да износи отбор и реално погледнато това е един герой, който всеки може да играе и да бъде добър с него. Така че и не изисква, най-важното е, че не изисква някаква предварителна подготовка различна от last hit механики и в този ред на мисли Триндамир беше един добър избор. Колкото до руините и мастерите, които ще видите, от една страна, много от вас ме питат за оптимални руни и мастерите и когато ме питат, аз им ги казвам. От друга страна, трябва да бъде аз, като човек, който се занимава с това, имам предвид, че много от акаунтите, върху които работя, отделно много от хората, които ме питат разни неща, нямат оптималните руни за всеки един герой. И много важно умение да се научите да използвате по най-добрия възможен начин руните, които вече са на акаунта. Дали ще е чужд акаунт или ваш собствен, на който нямате руни. От руните, които имате на акаунта, трябва да успеете да направите максималното. Мастеритата отделно, проби от .net, вадите 5 различни азиатеца, виждате 3,5 от тях какво са взели и го копирате. Общо за това е наредна стратегия. Може да ви звучи смешно, но от опит, аз, както и повечето ми колеги, непрекъснато циклиме, имаме отворен на втори монитор проби от .net, за да видиме новите неща, които са измислили корейците предимно, китайците. И няма причина да не го ползвате този сайт. Значи, колкото е хубаво да седите добре, да седите далеч, извинявам се, от MobaFire, толкова добре е през цялото време да четете проби от .net, тъй като няма как да сбъркате с това. Това е нещо, което дори Diamond 1 и Challenger играчи ползват, когато им се наложи да играят някоя роля, която не е мейн ролята или някой герой, който не е мейн героя. Първото нещо, което правим, фърляме един поглед там. Ако сме съгласни, разбира се, не ви казвам да го копирате едно към едно.
Но когато играете някой различен герой, примерно аз с Ривен за няколко хиляди игри, съм си направил руни и мастерите, които ми пасват най-много на моят стил на игра. Но ако сега ви се наложи да пикна по някаква причина Ирелия, беше даден въпрос за Ирелия, първото нещо, което ще погледна е да отида да видя в проби от какво играят, макар че имам идея, имам предпочитания, но не е лошо да погледна някой по-добър от мен играч какво е направил, смисъл, няма да заболи. А такива играчи има и този сайт е точно за това, там не, да се учим от тях. Ама точно това е, не може да първо да откриваш топлата вода, не, както се казва. Хубаво да видиш нали, как големите го правят и след това евентуално си го нагодиш спрямо нали, твоето удобство и твоя стил на игра. Между другото, точно вчера, свързано с World of Warcraft, тъй като имахме един спор, това е пряко се отнася за това, което ти каза, имахме един спор с едно от момчетата, които играеме, че имам малко по-така персонален поглед на нещата и имам различна идея как трябва да се играе един герой. И нали, той ми обясни, аморе, влез, погледни, хората са открили топлата вода, не е нужда ти да откриваш. Буквално той ми каза, не е нужда ти да откриваш точната вода, топлата вода, извинявам се. И отговора ми беше, че все някой тази топла вода трябва да я открие. Не, това е така, но нали, винаги можеш да се консултираш, нали, да вземеш за референция хора, които доста дълго време са играли нали, дадена роля. И хубаво да вижте как го правят. Нали, може да тесаш по техния начин, може да ти хареса да продължиш, може да пробваш нещо друго, нали, но винаги е хубаво да има такава отправна точка. И да, абсолютно, на 100% това е вярно. Слагам само една малка скоба. Повечето от тези хора имат персонален скил на игра. Ползвайте това, което те ви показват, това, което сайта ви показва, като отправна точка, не го ползвайте като библия. Всеки си има различни скил на игра, всеки си има предпочитания. Една руна тук, едно мастер и там правят промяна. Ползвайте го като нещо, от което да тръгнете. Не го приемайте за своя собствено, защото, както казах преди малко, все някой трябва да открие тази топла вода и да намери по-добрия вариант. Нищо не ви спира, това сте вие реално погледнато, поне за вас самите. Защото никой не е казал, че както Атим беше на времето, никой не е казал, че това, което той правеше, ще се играе с него на Worlds, но за него работеше. Факт е, че за него работеше. Това е за руните и мастерите. В случая ще видите руните, които съм ползвал от... Да, те са на екрана всъщност. Какво бих ползвал на Триндамир принципно? В зависимост от това срещу какво играя, сините ми руни ще бъдат или Attack Speed или Magic Resist per level. Жълтите ми почти винаги ще бъдат Armor, да не кажа винаги. Големите ми руни, квинтесенциите, най-вероятно биха били Lifesteal. Ако героя срещу който играя е възможно да се почне с Doran Blade срещу него, бих сложил Lifesteal руни. Ако не е възможно да почне на Doran Blade и ще трябва да взема повече колби, най-вероятно ще сложа Attack Speed. И червените руни отново в зависимост от героя срещу мен ще бъдат или Attack Speed или Attack Damage. Ако сложа Attack Speed в квинтесенциите, силно вероятно да сложа Attack Speed и в червените. От друга страна, ако сложа Lifesteal в квинтесенциите, ще бъдат най-вероятно Attack Damage в червените. В случая, тъй като нямам Lifesteal, съм направил един микс от Attack Speed и Physical Damage. Най-вероятно бих сложил още малко повече Attack Speed на Триндамир, тъй като той няма собствени бъфове за Attack Speed. От друга страна, него Attack Speed му е безкрайно добър стат. Той си има вграден демидж, има си вграден крит, това, което няма вградено на Attack Speed, тъй че дори до 20% да го докарате Attack Speed на него не е някакъв проблем. В случая съм сложил 14, тъй като толкова имаше. Комбинацията реално погледнато е добра. Когато става въпрос на времето, в смисъл, все още някои от тази керитата играят само с 10% lifesteal, 10% attack speed, извинявам се, за да нямат проблеми с ласхита. Тоест, слагат 10% attack speed в руните, останалото за attack damage, за да не свалят прекалено много attack damage и да могат все още да ласхитват под кула. Тъй като под един момент на attack damage, една аутоатака с Doran Blade няма да е достатъчно да ласхитне минимум под кулата и ще ви трябва помощ от саппорта. Ако саппорта ви адекватно ви помага, това разбира се не е проблем. Но повечето предпочитат да не отиват с рандом саппорти над 10% attack speed, за да нямат проблем с ласхит. При Триндамир, тъй като той има по-висок базов attack damage от тази керитата, ласхитът му под кула не е проблем и спокойно може да се качите до 20%, дори до 30% attack speed с full attack speed, сини квинтесенции и червени. Колкото до мастерите са общо взето най-стандартното нещо, което мога да взема. Абсолютно
Единственото нещо, което бих сменил, в зависимост от героя, който ще играя, е евентуално да взема някоя друга точка от Warlord, Fury или Double-Edged Sword и да взема Fist за трите Health Regen на всеки юнит, който убивам, тъй като на тринда ми работа му е да убивам много юнити. И всъщност това Mastery дава доста приятен sustain. Не е нещо особено, не е нещо голямо, но със сигурност прави разлика, усеща се, осезаемо е. И може би това е нещо, което бих сменил, като в зависимост от това също какъв герой игра, точката мога да я взема от Double-Edged Sword, от Fury, от Warlord или от Devastating Strikes, като Devastating Strikes най-вероятно няма да го пипам, тъй като Триндамир ползва, примерно на герой като Riven, който ползва два Armor Penetration Item, понякога дори три, махам една точка от тук, за да остана само с 21 точки в дървото, махам една точка в Devastating Strikes, но тъй като Триндамир е единствения му айтем за Armor Penetration е Whisper-а, по-скоро ще махна или от Warlord, или от Double-Edged Sword. Най-вероятно, може би, най-вероятно би го направил една точка от Fury, една точка от Double-Edged Sword или две точки от Fury. Бих си оставил Warlord-а по лично предпочитание, тъй като стаква много атак демидж на този герой. Това е общото за руните и мастеритата. Да, освен да пусна едно Soul Kill, да видим какво ще стане. Като за първи път... Ранкът ми ще е дизейбъл. Не бе, ето го тръгна. Ранк и Тимс. Ранк Тим, окей, добре. Тръгна той, че няма ще запиша. Е, сега пирает, не се знае. И влизаме в зоната на здраве. Всички приеха. Така. По-сърдър. Мали, сакът не съм на моята периферия. Ще бъде забавно. Добре, няма да гледате Champion Select, ще гледате нас, ще се опитам да взема топ. Ако не успея да взема топ, ще е забавно. Минуал, сега съм ти паднал, питай. Добре, питам, от колко време играеш League of Legends? От средата на сезон 1. От средата на сезон 1. Започнах. Преместих се от Дота в Лига. От Дота в Лига. Защо реши да се учиш от Дота? Не беше по мое желание. Един от най-близките ми приятели се премести да играе Лига. Няколко човека го последваха от любопитство и, също, и в някакъв момент се оказа, че просто повече хора играха Лига, отколкото от Дота. И от скука просто ги последвах. Преди мъч. Окей. Освен Ривен, както ти спомена, че миналия сезон, нали, това си го мейнвал, кои си любимите герои да играеш? Да речем за удоволствие, нали? Любимият ми герой всъщност е Ренектон, не е Ривен. И го играя на атак демича, не на танк. И наистина се забавлявам с това. Други герои, които ми доставят удоволствие са... Другите ми два любими герои след Ренектон са Ривен и Синдра. Отделно винаги съм имал едно привлечен афинитет към Триндамир или Лисин. И може би това са ми топ 5 на предпочитаните герои. Ренектон, разбира се, обаче не ми е особено игран, тъй като атак демидж Ренектон, противно на очакванията, всъщност не се получава много добре. Много е забавно, но в една игра, която отбора не става за нищо, Ренектон на атак демидж не е герой, който ще износи 4 куфара. Окей. Имаш ли most memorable игра, най-запомнища се, някаква много критична? Ми сега като го каза, първото нещо, което ми изскочи, беше, не съм сигурен, мисля, че беше още сезон 3 даже, когато Джейса беше приятен за игра. Играх топ лейн Джейс и на 10-та минута съм бил легендари. На 10-та минута бях легендари. На 15-та минута вече гонех 20 кила. На 20-та минута вече почна да събирам умирания и примерно на 20-та минута играта да е била 20 на 30 за другия отбор, нали 30-20 за другия отбор, като било статус в този момент е бил 17-2 примерно. И така игра, която аз на 10-та минута си мислех, че ще бъде спечелена, на 20-та минута вече беше равна. На 20-та минута вече беше равна. А на
30-та минута вече губихме много, много сериозно. Не помна какви бяха героите в играта. Помна, че енемите имаше Моргана, която убиваше с Кюира. Без значение кой, включително и на мен самия, оцелеше ли ме Кю, просто цъкаше ре и аз умирах. Не от втората активация, не от стъна. Директно от Кюира просто аз умирах. Въпреки че аз бях фул билд на 25 минута с 6 айтема. На 30 минута техния отбор вече не ми отстъпваше особено. На 32-3 минута изгубихме втори барон. Играта беше почти свършила. Какво се беше случило? Enemy team-а хвана нашите на мид. В този момент аз бях на ботлейн. Бутнах инхибитор. Те избиха отбора ми на мид. Взеха барон. Като реално нашата база, аз взех бота ми инхибитора, те не бяха бутнали, бяха точно заградирани, бяха изчистили всичките външни кули. Вътрешните кули мисля, че не бяха паднали. Сега нямам някакъв много точен спомен, но със сигурност мид инхибитора беше жив. Това, което направих тогава е бутнах инхибитора, видях, че те ще тръгват да бутат и с крипа, който беше аз тогава, бях на фул билд вече, просто отирах и бутнах двете Nexus кули, като пратиха двама човека и ме убих. Примерно взел съм един и другия ме уби, но успях да взема двете Nexus кули, умрях за тях. В този момент другите трима ни взеха, мисля, че два инхибитора взеха и беше 37-8 минута. Те се върнаха в базата да се хилват. Аз тръгнах към ботлейн. Знаех горе-долу къде са им лордовете. Отидах в ботлейн зад. Минах под дракона. Те бяха булсайт, нали? Ние сме пърпъл сайт. Минах под... Секунда. Имаме Ада Кери Попи. Не, извинявам се, това е Тристана. Ох. Риворкнаха. Вау. Окей. Нямаме Попи. Жалко. Попи ще ми хареса повече. Така. И отидах просто надолу и се скрих в джунглата. Буквално застанах като едно дърво в джунглата и чаках те да се покажат някъде. Какво направиха? Нашите, естествено, отбора ми отново отираха. 4 човека умряха. Не помня, взеха ли някой или не. В момента, в който отбора ми се сби с тях, директно флаш през стената в базата, отидах и убих Нексуса, като те почнаха да се портват и успях буквално заради W-то, тъй като W-то тогава беше супер щупено. И с 400 атак демидж, тези 3 атаки правеха почти 2000 кръв на Нексуса му взимаха, от общо 4. И с 2 W-то буквално бутнах Нексуса, като точно в момента, в който умря Нексуса, те вече ни бяха 3 човека на главата. И това ми е така най-запомнящата се победа от тогава ми е останало. Тогава даже още имаше лоу реплей. И си го пазих това клипче, после се бъгна, но беше много инфарктна игра. На какъв рейтинг беше, някакви хора ще ме питат, беше на mid gold range. И буквално на 15 минути имах 15 кила, на 35-та минута играта беше 100% загубена и някакъв случайен флаш в тяхната база през стената и просто от 2 W-та на Nexus успях да взема играта. И съм убеден, че това беше абсолютно единственият начин тази игра да е спечелена. И тъй като тогава бях в скайп с някакви приятели си, лафих, те спектейтваха играта. Бях на прага да се разплача, че спечелих тази игра. Наистина ми беше много емоционален момент. Върна ме в годините, когато в Dota 1, нали, ние играеме 2-3 човека. Най-често играхме 2-3 човека. И там имаше игри, където сме аз и един мой приятел играеме. В някакъв момент отбора ни решава, че ние си играе повече, бият се от тях 4, тогава това беше често срещано. И ние оставяме 2-5 и биеме 2-5. И буквално тази игра ме върна в онея години, когато беше възможно това да се прави, тъй като за жал за в лигата вече завиш прекалява много от отбора си. В Дотата беше по-индивидуално. Не, но точно тези победи са най-сладки, когато знаеш, че благодарение на тебе да. И има тази победа. Само и единствено. Абсолютно. И нали, това е другия проблем, че не винаги мога да си носиш отбора. За съжаление. Добре, това ще бъде странно.